Здравейте, котенца! Така, хора, добре дошли в новото ни видео с Симона! Мончо, ние ще снимаме на 99 нощи в гората и ще спасяваме Елена. И ще съживим Елена, кой ще ни помага. Има нови анимации, нови неща. И нека да започваме. Също така, ако искате трета част, забравям да ви кажем, че това е втора част на 99 нощи. Трета част ще я качим на 10 лайка, може би и на по-малко, не се знае. Така че ако искате още част на 99 нощи в гората, просто се абонирайте, харесайте и нека да започваме, без да губим време. Ела тук. Така. Ще завърнем като почнем. Така, заради ни на двете отиваме да събираме дърво. Ето го, Елена, намерих Елена, ела. Телефона ми падна, чакайте. Хора, се извинявам, няколко пъти така ще спирам видеото, понеже телефона ми пада. Ето го болният Елен. Ами, господа. Аз ще го хилна, ще си пази бандажките. Да. Ето го, хора. Трябва да го нахраним също. Ето го, Еленчо. Еленчо, здрасти! Ай, мили. Пресенцо! Еленето, пресенце, се събуди. Добре, хайде да събираме дърво вече. Ще ми даме на морковки. Той обича всичко. А вие, хора, не забравяйте да оставяйте същото и да се абонирайте. Тя Симона не може да говори, ама остави тя. Мой нищо не се чува. Кажи на хората да се абонират и да оставят лайк. Ето, хора, абонирайте се, оставете лайк. Казах им. Аз още от началото казах, ама както и да е. Нищо. Ще пак трябва да напомниш. Ще напомним по средата на видеото и към края на видеото най-вече. Хора, на 1000 абоната си показваме лицата с Мони, така че абонирайте се. Мони, само по 3 дървари искаш да взимаш. Траланило, тралана. Хора, и... Ако обичате Брейнрот и харесате това видео, пък ако не обичате Брейнрот, го лайкнете надолу, защото има такава опция. По-скоро да се абонира. То също. Аня! Първия знак, първия бънифулт. Намери ми на мен бънифулт. Хора, в тази игра трябва да се играе много задружно, тъй да кажа. И заедно, по-скоро да се помагате. Трябва да си помагате много, да играете много, да си пишете постоянно. Просто тази игра, без да си пишете или да говорите, няма как да се играе, буквално. Тази игра е безкрайна, ама безкрайна. Не точно безкрайна, защото може да умреш, иначе ако си истинско про, примерно 1000 и няколко дена, можеш да ти е безкрайна. Хора, пишете долу в коментарите колко дни сте оцеляли. Ако въобще мога да отпусна коментарите, защото не мога да пускам коментари, не знам как. Просто. Можеш. Как мога? И така с функция, например. Ма не знам откъде. Преди съм ги пускала, ама точно и аз не знам как. И там има едно купченце, мисля, че. Какво купченцата гони път тебе? Симона я гонят някакви купченца. Защо не взимаш саплингите? Защото та питаш. Майде стига си пуска и спира камерата, че направо се побърка. От момента ми е изключена камерата. Знам. Мами саме си наляво надясно и ми пречи. Махни глас. Нали съм я махнала? О, Еленчо, Мара, комше.
Ако не знаете как Алекс се кръстила Елена, това е Мара Конши, новото име. Абе, ей, няма да ма биш, вълченце. Не, искам да те убия, искам да го убия. Убих го. Ела да вземеш храната. Ако вземеш саплинга. Не мога, нямам място. Аз още нямам бойни фул, защото Симона не ми намери. И не ми и търси. Супер на малко кръв съм от този вълк, защото този вълк ма дигнал космоса. Като стана дума за космоса, къде ти е делтата? Не знам. Махнах сега на таблеца, махнах на телефона имам. Те ще търся бойфулко. То зайците свършиха. Напротив, има до мен 4 поне. Пак 4. И добре, те 3. Ела тук, зайо, байо. Аня. Важното и да сме живи и здрави, дай да палим огъня. Че не събираш дърво? Защо събирам дърво? Добре. Аз открадна дървото. Аз взех цялото дърво, ти докато. И тама щях да го взема. Мале, 4 левел. Отаковахме. Чай да такова малко. Сега искаш да съберем храна? Или танко трябва? Не знам. От там на барак. Да, тъмън не, аз на там отивам. Аз ще взема фенер. Тъмън щях да го взема. Симона е стила фенерче. Аз в училище бях стила Тиксо. Да, тя в училище е стила Тиксо, в 99 нощи е стила фенерче. Мони, вече ще казвам стила фенерче. Бензин! Откраднах. Аз съм стила болче. Стила въглище. Не го взех. Тя ще ходя така с тебе да ти крада нещата. Добре. Подмина колч. Ама аз колчетата почти не ги взимам, защото те дават само по едно желязо и за това. Коловете. Ко? Коловете дават по едно желязо. Гуцак. Мислят да пускат от Express до механото. Там бензин. Кола. Да. Алекс малко и съм гладна. Ела тук горе да ултнем. Те или иначе стана вечер. Гладна съм. Ко? Гладна съм, че умра от глад. Браво. Аз като ще я закарам до Express, ще я закарам до механото. Алекс, отиди за храна, моля те. Не мога! Нали съм тук с тебе? Револвер. И аз райфъл. Не мога да се кача. Револвер. И на мен револвер, копирачка. Отивам да взема бензин и се връщам към лавера. Лавера! Хора, лавера! Аз ще убия вълк. Чай, че съм гладна. Трябва ям. Имам алфа кожа, алфа кожа. Нямаме мап, Алекс. Защото не сме събрали дърво. Мони. Откраднах една гума и го подгони. Милички Елен, горкия. Имаш ли някакво... Имаш ли нещо за огъня, защото... Дай му колове. Колове за огъня? Да. Как колове за огъня? Мамо, гонят на мама!
Как искаш да ти помогна, като не съм при тебе? Филипс! Добре, не ма гонят. И пак ли ма подгонихте, бе, грозници такива? Той видял, че човек не мога да подгоня па 4 алфа и един култист. Мони, ти ходиш на втория ден надалеко и после ми се оплакваш, че та гонила мечка. Хе-хе. Ела, нямаме храна, после ще ми викаш, Алекс, отиди за храна. Как да отида за храна? Има още много неща за вършене в този лагер. Още малко да го такоме. Тъй. Компас. Тъй, къде ще ни бъде спалнята? Дай тук. Къде? Не, там много... Дай някъде, където няма да ни атакуват много. То от всякъде ни атакуват. Тук ни атакуват много. Тук отзад. Добре. Че ме да храна? Добре. Мони, ако имах копия, бих отшла много за храна. Ловпелт. Трябваше чакаме да дойде битката и да дам на този ловпелт. Бил с револвер, макар че не го. Алекс, аз съм приятел. Здравей, Алекс! Ало! Добри ден, добри ден! Имам 4 храна. Браво! Алекс, изчакай! Тям натам. Мони, нямам време да те чакам, трябва ми копие. Нали искаш храна? Ето и аз искам копие. Мони! Хора, ако искате още видеа, се абонирайте и харесайте това видео. Няма го харесвам. Задължително. Ко? Задължително. Полека ще умреш. Ето тук е мечешкия байом. Мечешкия байом. Мечешкия байом. Дами и господа, сега на екрана ви ще се изпише мечешки байом. Ти как ми го такова? Пак ли такова? Пак револвер. Тъп. О, не, you are hungry. Какво ли ще правя? Айде да ходим към лагера вече. Тя ще си изкараха къла с тая пещера. Той да папне. Алекс, према блюбери. Аз ядох вече. Добре начин за мен. Аз морковчи хапнах. Овца. Ще бия овца. Овца ли? Ау, би има овца. Помощ. Моня, ела трябва ни спешно. Не, нищо. Би има овца. О, боже. Вече сме на 5 левел, хора. Уи. Знаеш колко искам струнга? Аз искам пък копия. Аз искам и двете пък. Аз имам револвер, бих патрона. Тъмън извадих да светкам и то взе, че стана ден.
О, карнавала! Бонжур! Ето го, той до мен е карнавала. Не мога да говоря вече. Ей. О, бензин. До карнавала. Алекс, аз идвам пред теб. Добре. Искаш ли Лоуфелд? То пък ти имаш. В лагера, Алекс, какво има според теб? Алфа Лоуфелд. Мичешка кожа. Копие най-сетне! Плиз копие имам. Копие! И аз копие имам. Падат едно и също често ми се падат едно и също нищо. Да, за сега. Болница, Алекс, на болница. Вземи бандажите, че мен ма гони индианска махала. От Ама вълци. тая не има такова. Не знам какво ти трябва, ама аз ще умра тук от вълци. Ма подгони. Сигурно и аз няма умра. Аз чат пат Да, с ти пас. примечките. Чакай, Алфа, Муни! Бягай. Не. Да, ми са гигантски финир. Ела така бе. Браво. Тъй, най-сетне да си отворя чест. Гледаш ли отдъното? Аз имам примечките, идваш ли? Да, и сега чакай. Пак гудсак, стига бе, не ми трябва. Мен ти се падна голям фенер. Алекс, къде отива? Мони, зад тебе бягай, Мони! Боже господи. Бейби! И ти седиш се оглеждаш после хелп. Аз съм при карнавала. Ела да играем на карнавала. Аз ще играя на... Той за стрелянето. Ти играй на... Алекс, не ми интересува на какво ще играеш. Знаеш, колко ми цени живото пред карнавала. Умрях. Мони! Но де да знам, че ме гониш, Алфа? Нали ме гониш? Аре бе, дай той тикет. Алекс, come here. Чакай! Ох. Айде, ела да се живи после да че не нападат. Тук пък Елена ще я уби. Има Алфа до мен, да знаеш. Къде ходиш ти натам? Мечешки баю ми, Алекс. Да бе, не ме интересува, защото и аз ще умра. После ще взимаш багажа. Алекс, солата. Знам. Искам да намеря златен черт. То пък откъде се взе? Кой? Совата. Купи. Той бега много бързо, бе. Кой? Аз ще е пътя на лета светкам. Не? О, не, те си атакуват тук. Аз ми ще сте. Чакай. Ще можеш да ми се живи. Къде стрелям пак и аз? Алекс, това стреляме. Обавно. Трябваше да такова да нахраним Елена, за да ни помогне в тази битка. Споко. Ти имаш ли бандажи? Не. Нали видя болница? Имаш кулчисти до нея. Не разбрали? Не. Алекс ще нахраня Елена Добре. с храната. В Мони... Това си спелт. Ко? Да, я ще се го дам. Аз имам револвер, имам колки. Ко да взема? Овто моето иска пък още бойни фул, чакай. Боже, Алекс. Аз отде да знам. Аз се опитам и на такова зайче.
карта. Аре бе. Бъни фуд. Ти, я имам зайче, аз имам бъни фуд. Айде, идвай тук. Или с фрикасе. Фрикасе ли? Какво фрикасе, бе? Хора, мония гонят някакви фрикасета. Самото зайче. Кой ще каже отим за храна? Аз? Мен? Ко? Храна, отиди. Как ми го каза храна? Отиди. Сега съм китайка и не разбирам. Ама аз сега имам револвер, имам спир и ми дава такова... Айде си взема въдица. Какво правим? Ми отидем да ловиш риба. Ела тук малко, Мони. Така, хора, това беше всичко от нас. Трета част. Ще снимаме другата сряда. Така че очаквайте трета част с този господин тук. И това беше всичко от нас. Абонирайте се, харесайте това видео. И надяваме се видеото да ви е харесало. И бай! Чао! Нека стигнем 10 лайка и правим трета част.